дърпам млади хора. Първо, като се става да един по-млад от мен, аз се чувствам млад. Кажи ми ти, с каква нагласа си за ситуацията в момента, политическа, икономическа, как я преценяваш и какво не ти харесва? Трябва да попиша какво ми харесва в момента. Какво ти харесва в момента? Като сума. Почва нищо. България, нещата има да се не от сега, преди една година. Както се казва, 20 години, нещата, след като влизат демокрацията, още не може да адаптира. Но и Бойко хора могат да бъдат лоша страна на тези демокрацията. Трябва да смени много неща. Мисля, че ще успеем. И ще успеят. Защото не е новитет, нещо. Ти учиш ли тук, защото българският ти е почти като моя? Уча, работя. Първо дойдеш да учиш и сега да се разпишеш да оставам да работиш. Ние нищо не казваме. Искаш да останеш? Една от новите. Добре, благодарим ти. И така, Хайд Паркър и днес. Айде, давай. Извинявайте, госпожо, с детето. Само да ми кажете, понеже, нали сте майка на това дете? Прилича ли си, макар че ако махате очилата, ще намеря по-голяма прилика? Едно към едно, горкия. Таткото сигурно му е така жалко, че не прилича на дете. Там ли е татко? Като майка на, колко е, на 2,5? 3 почти. Като майка на 3 годишно дете, какви са ми основните проблеми да ни кажете, защото това сме се събрали. Днес е деня на свободното слово и всеки трябва да си излее душата тук и да потърси отговор на въпроса. Вашите основни проблеми при отглеждането на този бъдещ световен шампион по мотобайка? На първо време да посилим повече места в детските градини, но сме сигурни ние майките, които работим, че децата ни ще бъдат гледани на работа. Значи това много частни, малки, нататък. Това е. За майчините няма какво да говоря. Просто няма да се случи нищо. Да, ние говорихме на тази тема, че ще бъде дълъг процесът. Значи основното нещо е да има ясли, да има детски градини. Добре, благодаря ви. Чухме го това, успех ви.